Здравейте, потребители на Глоксен, аз съм Bear Grylls и днеска с камерджията, Unknown камерджия, ще ви покажем как да оцелеете в природата. Първо отивате да намерите дърва. Ето, сега ще ви покажа. Ето цепите. О, не, твърде бавно. Така се прави. Така. Отсичате малко листа за здраве. За да си направите чай от липник. Така. Камерджия, къде се? Тук виждаме едно странно нещо. Базикам се, не е странно. Това е лилипад. Аз пък лилипад. Това е Вине. Да, Вине се казва. Така. То може да ви изкачи до най-голямото дърво в света. Ето, вижте. И сте на върха. След ине камерджия да покажем. Опа! Тук се бъдне нещо. Да, нека продължим. Нека потърсиме едно странно същество на име Окелот. Тук виждаме едно друго странно същество, което се нарича CHIK Ецкен. Чекскен. Да, Чекскен. То сега се е Екскен. Секунда само. Секунда, че се изсихнах върху клавиатурата. Малко беше неудобно. Така. Изчисти го с спишката. Сега нека продължим. Камерджия, къде си е? Се бави. Имаме мисия да изпълним. Сега, нека... Ето едно! Ето, Окелот. Окелот. То трябва да се фане много безопасно. Ето така. Ето, една билка, която ще ви помогнете. Която ще... Да, която ще ви помогне. Ето. Не, камерджия, не разрушава природата, камерджия. Това е хубава природа, не трябва да се унищожава. Чули, не трябва да се унищожава, камерджия. Моля ти се сега. Иди да направиш предаване сега. Моля ти се. Добре, бъде с камерджия, следиш му. Не, камерджия, не бъде да правиш такива глупости. Камерджия, не го запалвай. Ау, камерджия, заплатата ти я удържам. Една седмица без заплата, чули ма? И добре, дами и господа, това беше първият епизод от оцеляване с Bear Grylls. Това беше оцеляване на предела Ultimate Survival на English. С E, не с English. Да, разбрахте ме. Добре, тук бях аз, Bear Grylls, и тук с мене беше камерджията Камерджия. Кажи здрасти. Чао.